Здравейте група, здравейте приятели, аз съм Веромир Петров и свършеното от днес за последната серия за декември месец и като цяло за тази година. Имаме вече официално 5 големи острета, имаме бушкрафт, имаме няколко хънта, кама и 5 некърчета. Има да се направят още няколко скоса, за да завършим цялата серия, но пък не може всичко на куп, трябва да се застъпват нещата, за да се върви напред. Какво предстои? Предстои замерване на твърдостта на всяко едно острие след закалката и като цяло след термообработката, защото в термообработката влизат както закалката, така и процесите след това, а именно процесът отвръщане или както казват отпуск. Процесът отвръщане е процес, при който се нагряват на определена температура всички острета след закалката за снемането на вътрешните напрежения и за разсейването на по-голямата част от тях. Остретата стават доста по-устойчиви на различни видове натоварване, като сукване, огълване, изкълчване, удар и така нататък. Всичко това е свършено до тук и следващата стъпка, както казах, е измерване на твърдостите. Мериме няколко различни точки на няколко различни места по острето и даваме средно аритметично. Замерването става с ето този уред. Това е уред за мерене на твърдост по Викерс и е може би един от най-точния метод, но пък не е чак толкова бърз, но не може две хубави. Метода се характеризира с накрайник, който прави отпечатък върху заготовката и окуляр с микроскоп, чрез които се мери този отпечатък. Отпечатъкът е под формата на пирамида и мерим диагоналите. Взимаме стойност, след това има една специална формула за пресмятане на викерсите и вече като имаме викерсите, пресмятаме спрямо една таблица за обръщане към Роквел. Ето сега ще ви покажа как се прави точно това. Ето обърнахме камерата, слагаме първата заготовка и ето тук се зарежда машината с 40 кг натиск. Това зарежда самата лостова система. Ето тук сега ще приближим така, че опипвачът да притисне хубаво заготовката. Така. И опипвачът ще притисне хубаво заготовката. И в момента правим старт на замерването. Светва ето тази лампа, по принцип е зелена, не знам вие как я виждате. И ето това лъче започва да се движи. Имайте в предвид, че ако вашата машина прави замерване под 10 секунди, да не кажа 15, има нужда за калиброване, защото цялостното измерване става по закон, нали, ако мога така да се изразя, меренето трябва да става поне 15 секунди. Така че, ето още малко остава. Лампичката вече угасна и може да преминем към измерване. Освобождаваме заготовката и обръщаме ето този окуляр и сега ще снимаме в самия окуляр. Ето това се вижда в окуляра и мериме диагонала на на тази пирамида. Стройваме. Така, хванали сме диагонала и отгоре цифрите са 1, 2, 3, 4, 5. Това са микрометрите. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 микрометра. И вече по-точната цифра се взема ето от тук. Там имахме 335 микрометра. 335 микрометра ми е измерването. И ето това е формулата по Викерс. F ми е силата. Това е измерената стойност 335 микрометра повдигнат на квадрат. Измерването е в милиметри. Затова 0,335 на квадрат е равно. Това го запаметяваме. 40 кг
делено на отговора от преди малко. Това е стойността и тая стойност е умножаваме по тази константа. Това е константата на Викърс. Умножаваме по 1.854. Имаме 660 Викърса. При 660 Викърса идваме на ето тук, 660 Викърса, имаме 57 единици. 57 единици е ето тази точка там след отпуска, след отвръщането. Мереното остре е между 57-59 единици. Направих още няколко измервания по различни точки. Взимаме средно аритметично, разбира се, и даваме крайна твърдост 57-59 единици, зависимост къде мерим по острието. Метода Викърс е един от най-точните методи, да не кажа най-точния, и хубавото, че почти не остави отпечатък. Ето тук, може би да се види на изчистената зона. Ето две от блясъчета. Това е отпечатъка. Реално погледнато почти недоловим с човешкото око, което ми харесва, защото всеки друг метод оставя отпечатък или е сравнително неточен. Аз се захващам да мера, защото имам да мера още доста заготовки. Всяка една по няколко меренията. За това от мен чао, приятна вечер. Ще се видим в следващите видеа.